Здравейте, казвам се Томи и съм тук, за да ви представя нашето ново начинание Refresho, студио за креативно уеб съдържание. Независимо дали управлявате своите социални мрежи и реклами сами или търсите някой, който да го направи вместо вас, ние сме насреща. Ако започвате онлайн бизнес и се нуждаете от фирмено лого и решение за интернет магазин, или ако вече имате онлайн бизнес, който се нуждае от обновяване, ние сме тук, за да ви помогнем. Ние предлагаме изцяло дигитални маркетингови решения, така че можете да сте сигурни, че Refresho може да отговори на всички ваши нужди. Ние не обичаме месечните такси или абонаменти. Плащате само това, от което се нуждаете, когато имате нужда от него и за времето, от което се нуждаете. И така, какво можем да направим за вас? Ако сега започвате, ние можем да ви предоставим зашеметяващи банери и кратки видеа, които можете да използвате за вашите публикации и реклами в социалните медии. Също така ще създадем ангажиращо съдържание, което ще привлече хората към вашите публикации и реклами. Ще ви помогнем да стартирате или обновите вашия онлайн магазин, от проектирането на вашето лого и фирмени цветове, до създаването на перфектен, готов за използване онлайн магазин, който можете да управлявате сами. И нека не забравяме вашата имейл стратегия. Ние ще изградим стратегия, която ще работи за вашия бизнес. Може би си мислите, каква е уловката? Няма уловка. Това е нашата история. Започнахме сами, прекарвайки години и ресурси в тестване на различни решения, за да разберем какво наистина работи. Сега искаме да споделим нашия опит с вас. Ако сте компания фокусирана върху вашия бизнес и нямате време да управлявате вашите профили в социалните медии, вашия уебсайт и инструменти за дигитален маркетинг, ние сме точните хора, които да ви помогнат. Ние можем напълно да управляваме вашите профили в социалните медии, като създаваме и публикуваме правилното съдържание в точното време. Можем също да управляваме вашите реклами, като ги насочваме към най-подходящата аудитория за вашия бизнес. Освен това, можем да превърнем вашия онлайн магазин в успешен бизнес. Можем също така да организираме вашата стратегия за имейл маркетинг, като гарантираме, че тя работи за вас. Свържете се с нас днес, като изпратите имейл на hello.refresho.io с вашата идея или ни посетете на refresho.io за повече информация. Очакваме с нетърпение да работим с вас и да ви помогнем да постигнете целите си. Тези двамата от преди малко въобще не са истински хора. Техните образи и гласове са създадени от нашия екип с помощта на изкуствен интелект. Аз съм така създадена